Мисля, че всичко стана пределно ясно. Човекът, който от Министерството на образованието е направил грешка, вчера ясно каза, че грешката е негова, подаде си оставката. Министъра, разбира се, не му е работа да се занимава с изпращането на покани, така че политическата атака към министър Тагарев няма нищо общо с конкретната грешка, която е направил човека долу, експерта в Министерството. Опити за политически атаки винаги ще има. Разбира се, жалко е, когато целият разговор в даден сектор се концентрира около скандалите. България през миналата година направи изключително важни крачки за модернизация на армията си и министър Тагарев има много съществена положителна роля за реализацията на тези крачки. Не може някакви покани да бъдат сложени на везната и да тежат повече от това, което министър е свършил като реална дейност за развитието на българската армия.